Йоу, what's up? Това, което ще правим днес е един феноменален шорт, който видях. Значи, скачаме. Май е това. Чакай, къде дропа? Трябва да дропна на това кола ли? Ще има ли кола? Май трябва да дропна. Окей, трябва да дропна. Да, почваме. Да правите и първо. Значи така. Трябва да дропнем между тези камъни това. Мамка му! Абе, whatever, не ми трябва. Как да стане? Мамо да еба. Не! Молата. Искам. Да. Не, къде отидох? Врачанско поле. Добре, правим го, гайс. Трябва да има вляво, за да мога да... Не! Добре. Ела! Мама ти! Мама ти да еба. Чакай, трябваше там. Мама да еба, мръсна да еба. Давай, мести са. О. Close to the ring. 45 seconds is plenty. Брат, ще поводя. Айде де! Не бе, майка! Аре бе! Бягай натам! Моля те! Защо? Как го правиш бе, брат? Бягай. Давай, натам. Така трябва да е, наистина. Защо? За мен този клип има нещо.